за мен по-скоро беше неудоволствие това преживяване, да посетя Чернобил с един от прословите Чернобил Турс. Всъщност, сравнително скоро научих колко популярна е това като туристическа дестинация в Украйна. За цена между 60 и 80 евро, в най-искъвите случаи стига до към 300 долара съм виждал като цена. Може да си позволите да направите една такава екскурзия в 30 км-овата зона и да стигнете почти до самия реактор. Всичко това се случва така с половинчатата благословия на правителството. Туровете стартират буквално от центъра на Киев. Накрая ще получите един сертификат, разгледате, в който ви се дава информация дори точно каква е дозата, която сте поели в рамките на пътуването. Трябва да е чисто точно. И цялата зона беше изключително препълнена с хора миналата година, когато бяхме там. Боби, ти поемаш толкова количество радиация с един кораб до Брюксел и обратно, честно казвам, така че не е нещо стряскащо. Наистина въпросът е човек да не поеме радиоактивен прах. Аз през цялото време там ходих с маска, но така и не можах да убедя колегите ми, които трябваше да се ползват част с нещата, че това е по-важното, отколкото да не слизат от камионетката. Имах предана нещата, но се измиха са. И си хвърлих обувките, с които бях на изхода. Каквото можах предприемах. Така, сега подготвих един кратък фото-видео албум, с който ще се опитам да ви преведа през това, което представлява тази зона преди една година. Наистина големи спекулации са това, че природата е превзела всичко. Да, бурени дървета има навсякъде, превзели са, може да видите диви животни, много обаче от тези животни растения действително страдат от различни малформации. Колкото и да им се иска на хората от Украйна, тази зона няма да става за живот още столетия. Взети са мерки, нали, поне по пътищата да се преасфалтира, да бъдат както горещи, че ще бъдат максимално изтикани в страни от основните пътища, да бъдат заровени, но въпреки всичко до горещи точки остават на много места. Както ще видите и от самата инициалния разказ. Няма нужда, мисля, че сме за това достатъчно добре. Ето тук сме буквално в центъра на Киев, където радиоактивният фон даже е по-нисък от този в София. Това, което ще измери с дозиметри, въпреки че в Киев има доста места, където като цяло, колкото знам, в градина доста радиоактивни изотопи, които пък излъчват друг тип по-слабо. Че няма вибета, които не се хващат с тези дозиметри, които са масово разпространени. Снимка от контролно-пропускателния пункт на Чернобил, където радиацията изглежда все така не е толкова страховита. След тези военни постове нямахме право да снимам военните, така че много подробности от това място няма как да ви представя, но преминавате си, допускат се камионите с хора, които искат да посетят мястото и както може да видите от тази схема, която ви дадах, всъщност този един предначертан тур, който е долу-горе в се смята за сравнително безопасен като преминаваме за туристи. Снимки от изоставени села в тази 30 км зона. Радиоактивният фон продължава да изглежда сравнително безобиден. Тук живее една възрастна 84-годишна жена Розалия, която основният проблем е тук са по-скоро много туристи, които обезпокояват и се опитват да разговарят с нея, отколкото радиацията. Има в момента в тази 30 км зона живеят около 4500 души. По-голямата част от тези хора са военни, охрана и ядрени специалисти и работници, които се занимават с справяне с последиците от аварията или с изграждане на новия изключително скъп като съоръжение, саркофаг, който трябва на едни релси да бъде преплъзнат върху авариралия четвърти реактор. Съоръжението от първоначално
първоначалната сума спрягна като под 1 милиард евро, вече гони 3 милиарда, както разбира се става с абсолютно всяко ядрено съоръжение. От края на 70-те години насам. Едно се скача поне 3 пъти в цената. Този мемориал, който виждате, е в самия град Чернобил, който всъщност е много по-малък припят. Той е старинно селище, още от средновековието е съсоление и има около 180 селца и градчета, които е трябва да бъдат изселени след аварията. Имената на всички тези затрити от картата населени места са на съпоставени на ето тази алея, която се намира в самия град Чернобил. Жителите, които... Значи, самата зона все още е абсолютно изключена за бременни жени, за подрастващи хора и за малки деца. Хора, които нямат пълнолетие, абсолютно не са добре дошли в зоната. Но за възрастните хора, които по-скоро стреса в Киев би ги убил много по-бързо, отколкото радиацията, защото онкологичните заболявания се развиват по-бавно при възрастни хора. Се връщат на това място и се опитват по някакъв начин да продължат живота си в пустошта. Това са картини от мемориала, който е самия град Чернобил. Аз имам въпрос за снимка, която ми е. Там е където са двата апарата и те показват различни. Единия е на туристическата. Да, единия е на туристическата, другия е нашия. И ние спорихме с гида ни, кой е по-калибриран. А обаче, където имаше горещи точки високи стойности, имаше по случаи, които неговия скачаше над това, което аз замервах. Така че спомня, но и определено контейнерчетата с газ, които са в апарата, които измерват винаги, щом има скок над 0,3 микросиверта на час, те, когато почнат да писукат, там вече няма как да грешите, дори да не ви е 100% калибриран апарата. И това нещо действително се случваше и беше доста стресиращо в някакви места. Това, което виждате, е така известната радарна обстановка, обстановка наречена Дуга. В този военен комплекс много ще видите и самата антена. Висока е 150 метра, дълга е 400 метра. И това е било съветския харп. Така, всички знаем конспиративните теории около харп. Имало е три такива установки, които са били безбожно скъпи в СССР. Всички други са разглобени за скрап, само тази, понеже е радиоактивна, все още напомня за себе си. Всъщност, тя трябва да бъде противоракетен щит и се използва също така да заглушава радиопредавания. Спирайки вълните на Радио Свободна Европа, всъщност това е начинът, който Запад е установил, че има такава радиоустановка. Не чувам звук, така че ще трябва да приемете на доверие и може би да изкарам това кабелче. Да, нали не се изключва звук? Не съм. Да. Еми, като малко далечно ще чувате звука от компютъра, доколкото съм търна да заведем. Това е край една изоставна детска градина, на път вече в към 10-километровата зона, вътрешния изключителен кръг около централата. Всичко тук е подредено, така че да в тази детска градина ще видите много предмети, които всъщност са подредени аранжира туристическите агенти, аранжира. Може да предизвикват чувство в хората. Голяма част от нещата са били тотално извънтерствани. И тук, нали, около тази детска градина има една гореща точка, която напомня, че всъщност никой не е бил пожарен в този район. И където просто са падали определени количества радиация, някои хора са поели доста повече от други в близо до централата. Тук вече сме пред самия реактор. Това са няколко стотни метра от реактор 4. Това, което виждате отвън като облицовка, е прословутия бетонен саркофаг. Ето това е новото гигантско съоръжение, което вече е
е възможно скъпо и се опитва да ни, да ни предпази, може би за следващите 100 години, но и това не е сигурно, от изпусканата от реактор 4 радиация. Този гигантски купол просто ще бъде приплъзнат също на едни огромни релси, след като бъде завършен върху реактор 4. Което, както разбираме, не, по никакъв начин не решава за винаги проблема. Това е просто поредното временно решение, върху което сигурно като матрешки ще трябва да напластяваме следващото. Тази страна от пътя, в която се намираме, е долу-горе там, където се намира прословутата Червена гора. И това долу-горе територията, която непосредствено след взрива, поради посоката на вятъра, радиоактивният облак е минал първо на една долу гора. Дърветата, в които са много скоро са се измрели, веднага след аварията. Тя остава като първия белег, така наречена Червена гора, нали, абсолютно мъртва растителност, която е била една от най-тежко засегнатите зони веднага след това. Вече нали, максимално са се постарали да разчистят горещите частици от тази зона и дърветата, но тя се остава както нарицателно. И дори сега виждате, че движейки се по пътя, нивата на радиоактивност и това, което се чува като реакция на дозиметъра, е много, много силно. Имате възможност да обядвате в стола на Чернобил. Всички го направихме, вътре нещата изглеждаха окей. Минава се през тези скенери, които проверяват отделните части на тялото ви, дали случайно не върху вас не е попаднала гореща частица. И ми беше удобно да снимаме хората вътре как се хранят, така че тази част, но това е на хола на табелата на припят. Малко по-висока радиоактивността, отколкото когато сте на максимална височина с самолет. Това са снимки от самия призрачен град. Да, растителността наистина превзема и ще продължава да превзема, но много места ги изобрети точно така. Тук има едно борче, нали, на което листенката му не са, гличките му не са съвсем както трябва. Но това си кръга на нещата според тях. Много, за съжаление, много истории чух в Украина от хората, които продължават сляпо да вярват в ядрената енергетика, това, че страната не може без нея. Това парче мъх, което видяхте, мъховете абсорбират в себе си много по-голямо количество радиоактивни частици и това виждате как където има такива петна от мъх, всъщност много скача изключително много нивото на радиация. В Украина чух дори истории за майки на хора, които са се справили с проблемите след аварията, които са починали и които въпреки всичко продължават да вярват в бъдещето на ядрената енергетика и че това са рискове, които трябва да поемаме. Пропагандата е такава. Така че наистина степента на промитост понякога на мозъците мен не спира да не знам. Това е нашия екип. Малко по-късно ще ви разкажа защо всъщност бяхме в Украина. То не беше, това да се по-сходим с Чернобил. Прочутото виенско колело. Целият този лунен парк е бил предвиден за манифестациите на 1 май и той е бил сглобен точно преди аварията. Не е и никога не е ползван. Детска обувчица, отново аранжирана. Гарантираме, че тя не е стояла там 30 години. Това е стадиона. Едни огромни панелни блокове. В типичния вид и замах. Лисичката сьомка, почти като котка за туристите. Постоянно е хранят със сандвичи. Миналата година Huffington Post бяха нашумели с тази лисичка. Бяха пуснали видео как тя се изглобява един сандвич от различни храни, които бяха подхвърлили. И си го отнася. Аз това спомням си. Тя ли? Да, казва се сьомка, наистина е като домашен любимец и всички я хранят. Цяло симпатично животно, но виждате
кожните проблеми, които сега не мога да кажа 100%, че това се дължи на радиоактивното огласяване, но не е изключено. Всъщност тези информации да се оттавам. Няколко кадъра от старите жилища. Години, няколко години след аварията на хората им даде възможност отново година да си преврат някои лични вещи оттам. Всичко друго е било имотерствено, но това, което виждате, как са тези прибори, нали, които казахме примитивни, не роботи с супер електроника, а по-скоро максимално примитивни прибори, които не отказват в онази среда. Всички тези устройства са събрани в едно поле, където могат да бъдат видяни, но те всички представляват радиоактивен отпадък. Замърсение. И това е момента, който е в памет на първите пожарникари, които са изпратени да ликвидират последиците. Филмите, които ще ви прожектират на път от Киев към Чернобил, тяхната роля е изключително подчертана. Аз не съм 100% сигурен дали те просто не са се пожертвали почти в смисъл, или наистина са успели да преминат по-тежка авария, но от историите, които ще научите, наистина тяхната роля за предотвратяване на още по-тежки последици е много силно подчертана. Не, това е мит, защото хората са пожертвани поради незнание, некомпетентност. В смисъл, когато става взрива, това е взрив, разтъснат се горещото, като падат върху потове на турбинна зала, асфалт, става голям пожар. Начално сте виждате, че има пожар. За тази авария часове не се е знаело нищо, че се разрива реактора. Даже и операторите, те са пратили един да отиде да провери. Той е влязъл в реактора, зала и дал, че реактора въобще го няма. Се върнал, казвам, че реактора го няма. Часове наред са давали команди, т.е. с полива реактора с вода, с всички възможни средства, естественото нищо не е останало. А хората са били изпратени да гасят пожара на турбинна зала. И са били по този начин пожертвани. Несъзнателно. Но за няма тази саможертва е абсолютно безсмислена, защото този пожар не е имал никаква роля ни за аварията, за случайна последствията, ни за нищо. Да се прожил да гори, нищо. Хората ще се тя да живеят. Значи паметник е много така въздействаш. Та една змия, колкото се спомня, нали, също това, когато са се опита да ги се убива около тях. Повода за нашето пътуване до Украина всъщност беше това, че украинското правителство планира удължаване на живота на редица реактори в страната, които вече доживяват своето живот от 30 години. Планира удължаване на този живот с още 20 години. Стандартната процедура е с 10 години максимум да се удължи, после да се мисли може би за още 10-тина. Но поради военното положение с Русия, правомощията на ядрения регулатор в Украина са силно намалени. Има отказ да се прави оценка на въздействие върху околната среда за това удължаване на живота на реакторите, което би означавало и трансгранични консултации, т.е. съседите по никакъв начин не са поканени да участват в взимането на това решение, което, нали, в смисъл всички виждаме, че една ядрена авария няма как да остане в границата на една страна, където и да е реактора. Но въпреки всичко Украина отказва да се съобрази с това нещо, което е още по-страшно. България като европейска страна за плановете за удължаване на живота на Козлодуй 5 и 6 също Министерството на околната среда и водите издаде решение, че 2014 ли се случи това или 2014 година, издаде решение, че няма нужда от оценка за въздействието на околната среда, с което пак, нали, нарушава Орхуската конвенция, това, че трябва да имат различни консултации. Нещо. И битката на колегите в Украина наистина продължава с това да бъдат.
бъде зачетена тази конвенция и да се случи все пак някакъв диалог с съседните страни, с гражданите от останалите страни. Виждате, това са кадри от ядрената централа в Запорижия, която е с 6 реактора по 1 гигават, най-голямата ядрена централа в Европа, която се намира на 240 км всъщност от границата на военния конфликт. Ти с Георги си говорихме миналата година, това представлява ли риск? Той казва, не, какъв риск е войната? Всъщност, ако някой иска да не прави нещо, той начертава един много лесен сценарий, как може да се изведе ядрена централа в строя, който ние отказахме да публикуваме в каквито и да било доклади, защото си е буквално инструктаж, за който иска да прави дали. Но да, нещата наистина изглеждат страхотно обезпокоителни. Всеки, който си мисли, че атомните централи са нещо сигурно, особено за пакостници, могат да погледнат какъв е списъка с случаи, в които колегите от Greenpeace проникват в атомните централи, само покажат колко слабо всъщност се охраняват тези обекти. То говорим дали за атомните централи в Западна Европа, не тук по нашите ширини, където чуваме как не веднъж правилата просто се прегазват. А когато има инцидент от каквато добива степен, той просто се смита под килимчето, докато не научи от немските медии. Сега кайна всички на протест. Дружно. Да се преборим с новите правилите на Другния кодекс.